Централната избирателна комисия информира избирателите, поставени под задължителна карантина или изолация, че на изборите за народни представители на 11 юли могат да гласуват с подвижна избирателна кутия на адреса, на който са карантинирани. Заявления могат да се подават от 27 юни до 11 юли чрез интернет страницата на общините и ЦИК, по имейл, писмена форма чрез пълномощник, по почтата или факс. Бъдете отговорни, спазвайте дистанция, дезинфекция, дисциплина. Избираш ти!